Как се казвате? Казвам се Снежана Манева. Откъде сте? От Бемогили, Русенско. Какво открихме? Ами много камъни в лъчката. Знаехте ли, че имате камъни? Знаех. Добре. Знаех, но нищо не бях предприела. Предстоеше ми операция. Предлагаха ви операция? Операция ми предлагаха. Аз ви дадох билките, какво стана? Ами изхвърлих доста камъни, които бяха много, много големи. Много големи. Каза колкото палеца. Колкото палеца. Нямаше трудност при изхвърлянето на камъните. Доволна съм, че по такъв начин, защото... Операцията нямаше да ги изкара. Нямаше, да. Сега, има част от камъни, те са останали. Сега ще повторим рецептата. Ами съгласна съм да повторя. Добре, благодаря ти много.